What's going on, people? It's your boy, Mr. Freedom. Speech today, people. Today, people, man. I'm reacting to my guy, people from Bulgaria. Shout out to all my Bulgarians in the building, people. It's been a long time since I reacted to any of you guys' music, people, man. People, put me up on you guys' music again, man. Been a while, man, since I reacted to you guys, man. Until now, innit? You guys are just suddenly like whoosh, appear again. You know what I mean? Saying, "Yo, what happened to the Bulgarian reactions and all sorts like that?" It's because people didn't want them. People wasn't requesting them. You know, it's like I've been out for a whole year or two. You know what I mean? So I was like, "Yo, I haven't reacted to you guys in time," but no one's requesting. No one's asking me. No one's saying this. No one's saying that. So it's just like, I'm not gonna let it run until it runs smooth, and then someone asks me, "How come you haven't reacted to us in time?" No one requested. But people, let's get into this one right about now. Let's go, people, man. Let's go. Oh, okay. Sample this one there. Let's go. Готов или не, диги в гарда ръце. Времето тече, не чака, братле. Готов или не, кво ти пука въобще. Един живот и само Бог ще ме спре. Живота няма спирачки, трябва да правиш крачки. Някои се надъхват с пачки, произвеждат само храчки. Брат, нямах мои играчки, от малък ме налегнаха. Wait, people, what's a grouchy? What does that mean? He said a grouchy. What does that mean? Задачки, но живял съм за насъщния в свят на злато търсач. Надъхан за петима, обичам лято, мраза зима, защото зимата напомня недоимък. Залък или замък бе живота в моето детство и държава на комар, която пропука си наследството. Тук съм да покажа, че характера е жив, че света какъвто и да е си го правиш красив. Ако имаш в сърцето си, в мислите мотив, може да махнеш от съзнанието всеки негатив. Имаш ли лимони? Направи си лимонада. Киселя, където слуша, нека страда. Не ми трябва награда. Няма да умра в забрава, защото посях сърцата вяра и от огъня в словото запали се пожара. Готов или не, диги в гарда ръце. Времето тече, не чака, братле. Готов или не, кво ти пука. I like how they just used one of them old school songs, you know what I mean? Them old school songfuls ones. You know what I mean? Man said, nah, forget that, I'm rapping on this. You know what I mean? Let me rap on the Fugees. Ready or not, here I come. You can't hide. Въобще един живот и само Бог ще ме спре. За много хора откачен съм и сигурно са прави, но времето им мина като шоуто на Слави. По-добре да бъда откачен в свята закачени. Копеле, родих се и калих се в проблеми. Баба ми повтаряше да не си въобразявам и може би затова от денето се състезавам. Не мога да повярвам като казва, че съм силен, знаейки в моменти трудни, че плача ми бе обилен. Мама казваше, че се гордее с това, което правя. Мамо, знай, че думите ти няма как да ги забравя. Чувам ги понякога в тъмното като безшумен ехо. Ти се връщам в моментите на преход. Войчо каза ми, че ще успея само ако бачкам здраво. И преди да гръмне Ембапе, не чух от него браво. И това възпита в мен. He said, bravo, bravo. Гръмне Ембапе, не чух от него браво. И това възпита в мене неква бесна мотивация да поразмъти малко тая нация. Готов или не, диги в гарда ръце. Времето тече, не чака, братле. Готов или не, кво ти пука въобще. Един живот и само Бог ще ме спре. Мълчо, стискай зъби, къде и да си ти. Знам сега, че слушаш и сърцето ти трепти. Знам, че в тебе има нещо повече, заключено седи и те чака да престанеш да живееш отстрани. Мълчо, давай смело, Бог да благославя твоето дело, за да го въртиш умело в поколение умрело. Не случайно споменавам Бога, защото няма друго. Даже тая песен си е живо чудо. Пиша я в 4 сутринта, дори не знам защо не спя, но нито искам, нито мога да живея без искра. А искрата пали огън и поддържа го свеща. Затова предавам свещника да има светлина. Малчо, вярвай, малчо, действай и постигай. Малчо, бачкай, иновирай, прогресирай и развивай. Малчо, гледай в очите и високо говори. Истината казвай, дори гласът ти да трепери. Готов или не, диги в гарда ръце. Времето тече, не чака, братле. Готов или не, кво ти пука въобще. Един живот и само Бог ще ме спре. Готов или не, диги в гарда ръце. Времето тече, не чака, братле.
Готов или не, какво ти пука въобще? Един живот и само Бог ще ме спре. И така остават тези трите: вяра, надежда и любов. Но най-голяма от тях е любовта. Първо Коринтияни 13:13. Вярвай това, което живееш, и живей това, което вярваш. Надявай се до последно, защото надеждата умира последна. Обичай силно всичко и всички, свят на осъждане и омраза, защото любовта покрива всички грехове.